Здравейте на всички в навечерието на Великденския, на Великденските празници. Искам да направя това много важно и специално обучение за моите и нашите бъдещи партньори и тези, които са стартирали току-що. Ще направя няколко слайда, където ще обясня, нали, как се случва самия бизнес с компания LR и как всеки може да стане първо да подобри своето здравословно състояние, да се възстанови здравето, след това да с течение на времето, ако реши да прави бизнеса, след години да има и своята финансова свобода. И така стартирам. Започни онлайн бизнес с компания LR. Това е път към свободата и твоето развитие. Какво е LR и какво предлага? Ще обясня в това обучение. Ти си твоят най-ценен актив или това е личния бранд. Как да стартираш онлайн с компания LR, стъпка по стъпка. Сила в екипа, как се изгражда мрежа, социални мрежи, какво и как и кога да споделяш, мислене на предприемач, навици и фокус и най-честите грешки и как да ги избегнем. Защо точно сега? Защо е момента точно сега да стартираш с работа с компания LR? Защото времето никога не е подходящо, докато не го направиш такова. В момента ние живеем в свят, който се променя с бясна скорост. Има несигурност в работата. Ако не си на работа, утре може да не си на същата работа. Инфлацията постоянно расте. Всичко това води до стрес. Хората все по-често се обръщат към нови възможности, не защото е модерно, а защото е необходимо, искат да изкарат някой допълнителен доход. Защото доходите винаги не достигат. Онлайн бизнесът обаче вече не е лукс или нещо далечно. Той е наистина реална алтернатива. Ако си тук, това означава, че усещаш тези неща, че искаш повече от живота, както и от самия себе си, искаш повече свобода, повече време за семейството си или въобще да имаш повече смисъл в твоя живот. И ако търсиш начин да развиваш себе си и доходите си, без да зарязваш сегашния си живот и работа, то това обучение е точно за теб. И нека да ти покажа как с една стабилна и доказана компания като LR Health and Beauty може да бъде твоят наистина идеален партньор към твоята финансова свобода. Какво е LR и какво предлага? Компанията е немска и е вече над 40 години на пазара и присъства на повече от 30 държави по целия свят. Занимава се с висококачествени продукти за здраве и красота, базирани основно на алоe вера. Естествено, тя произвежда и много други хранителни добавки, като коластра, като витамини, като сребърни продукти с включено микросилвър серията, есенциални масла и много други природни съставки. Но това, което я прави различна, е не само качеството, а бизнес модела, който стои зад самата компания. Всички продукти, които се произвеждат в завода в Германия, в град Ален, са сертифицирани, имат сертификати за качество. Всички добавки могат да бъдат ползвани от абсолютно всички хора, от най-малките, от бебе до хора с най-голяма възраст. Тези продукти, които произвежда компанията, не се тестват върху животни, а реално се тестват върху хора. Още повече това дава шанс
нали, и реалност човек да ги ползва без абсолютно никакъв страх и да може да прави мрежа в тези над 30 държави. С SaleAir не просто продаваш продукти, а създаваш мрежа от потребители, изграждаш екип, помагаш на други хора да променят своя живот и така по този начин ти създаваш своя доход, който не зависи само от твоето време и усилия, а от усилията на цялата ти мрежа. Компанията също предлага реални възможности за допълнителен и основен доход, кой както се реши. Имаме онлайн система на работа, дори и да работиш от твоя телефон. Преминавам към следващата точка. Ти си твоят най-ценен актив. Или как да изградиш личен бранд, така че да привличаш хората към твоя екип, с които заедно да правиш бизнеса с LR. Хората не просто се присъединяват към компании, те се присъединяват към хора. Когато започваме да постваме името на компанията, без да участваме реално с нашето съдържание, с нашата показност, като видеосъдържание, което да правим, хората няма да се присъединят към компанията, ако ние самите не започнем да правим реклама на тези продукти, на бизнес модела. Точно за това личният ти бранд е основата на твоя успех, особено в онлайн бизнеса с компания LR. Естествено, не е нужно да бъдеш експерт, инфлуенсър или да имаш перфектната визия. Нужно е само да бъдеш истински автентичен, защото хората следват хора, тези, които са наистина помагащи на други хора и го правят със сърце. Личният бранд също означава да показваш себе си такъв какъвто си, да вярваш в това, което правиш, да показваш живота, който живееш пред хората, да споделяш пътя си не само на успеха, който имаш до момента, но и уроците от неуспеха, които имаш към този момент. Какво е нужно да правиш, за да стартираш с партньорство с компания LR? Вземи своя стартов пакет, за да може да пробваш продуктите с твоето семейство, за да може да видите ефекта да кажем, на добавките, с което много по-лесно и по-достоверно ще можеш да разказваш на останалите хора за действието на самите добавки. Не е нужно да си известен, за да имаш влияние. Нужно е само да си, пак казвам, автентичен, да покажеш кой си, защо правиш това, какво ти дава компания и как можеш да помогнеш на другите хора. Хората наистина купуват от хора, на които имат доверие, които ги вдъхновяват, им показват пътя на целия път към успеха. Как обаче да започнеш? Започни с малки стъпки. Споделяй твоите лични истории и преживявания с продуктите на компанията. Покажи какво се променя в твоя живот. Дори малките неща. Покажи как самите добавки, които ползваш, как се отразяват на твоето здраве. Бъди консистентен, изгражда образ, който хората след време да разпознават. Следващата стъпка, която е много важна. Обучавай се. След обученията, гледай видеа, слушай менторите си в екипа. Учи поне по 15 минути на ден и ще изпревариш 90% от хората, които не правят абсолютно нищо, за да се развиват. Създавай екип. Не си сам в това пътешествие, трябва да го знаеш. Това е екипна работа, която всички си помагаме заедно и вървим ръка за ръка, рамо до рамо. Истинската сила на този бизнес идва, когато започнеш да изграждаш самия екип, самата мрежа от доволни клиенти, потребители, бизнес партньори. Това не означава да бъдеш шеф на тези хора, а да бъдеш вдъхновител на твоя екип, за да може заедно да вървите напред към успеха. Да покажеш на другите хора възможност, която ти си открил. Точно както някой е показал на теб. Примерно както нашия лидер. Покажи на хората след теб как се създава екип. Кани хора от сърце.
така че нали, нещата се случват по-лесно и за да може екипът ти да е от сърцата, сърдечни лидери. Работа в социалните мрежи. Това е един дигитален твой офис. Днес телефонът е най-мощният инструмент за успех. Защо е така? Защото имаш достъп до интернет. Всъщност трябва ти само един достъп до интернет и всичко вече го има в телефона. Не ти трябва вече да откриваш офис, не ти трябва да имаш склад, не ти трябва да имаш шеф над главата си. Трябва да имаш просто един профил в интернет и да работиш с желание. Ето няколко начина как да използваш социалните мрежи по-ефективно. Първо, не бъди спамър, бъди човек със стойност, който дава стойност на другите хора с полезно съдържание. Споделяй полезна информация, лични преживявания, съвети. Не качвай оферти на продуктите. Примерно, еди кой си продукт, еди купи си на еди каква цена с промоция, защото хората не искат това да го виждат. Това го виждат всеки ден абсолютно по телевизията. Ние трябва да бъдем различни. Хората търсят емоция в рекламата, за да видят полезното в тази информация. Второ, прави видеа, за да може видеята са най-ценният ресурс. Те вдъхват доверие в нашите клиенти и бъдещи партньори. Прави кратки видеа, пускай сторита в Instagram, в Facebook, прави лайфове, както в TikTok, така и в Facebook. Това ще ти донесе, нали, близост, това ще ти изгради доверие в твоя бъдещ партньор или клиент. Просто не чакай времето да станеш перфектен и тогава да започваш да правиш видеа. Тръгни си от началото, стъпка по стъпка, с течение на времето, след примерно 20-30 видео, хората ще започнат да ти обръщат внимание и ще започнат да имат доверие към теб. Следващата точка – мотивация на вас. Успехът започва от теб. Той не започва от някой друг, не започва от някой друг член на семейството, не започва от съседа, започва от братовчетия, започва от теб. В този бизнес, както и в живота, всичко започва вътре от нас. Най-голямата битка и пречка идва от самите нас. Най-голямата пречка не идва от пазара, не идва от конкуренцията, от други партньори, да кажем, а от самия теб. Защото ограничаващите вярвания, които имаме в началото, като съмнение, страх, мързел, отлагането, което, нали, да отложим примерно обучението за в други ден, да оставим видеото, което ще направим за другата седмица. Всичкото това води до неразвитие и естествено няма как да имаш успех. Но помни, ти можеш. Можеш да бъдеш човекът, който вдъхновява, човекът, който не се отказва да се примири, човекът, който създава ново бъдеще със своите усилия, със своето темпо, със своя път. Няма нужда да си перфектен, пак казвам. Нужно е само да си постоянен. Всеки ден може един час да е, обаче трябва да има постоянство. И за финални думи, твоят нов старт. Как можеш да започнеш твоя нов старт партньорство с компанията LR и да стартираш в нашия екип. Ако гледаш това обучение, това само по себе си показва, че си наистина различен, че търсиш нови възможности за развитие, че не си доволен от сегашното ти положение, че мислиш, че искаш да действаш. Това е нещо, което мнозина, много хора не го правят. Но ти си различен, така че добре дошъл си в нашия екип, защото ние сме екип от сърдечни лидери, които сме научени от нашия лидер как да помагаме и на другите хора, как да обясняваме, нали, действието на нашите добавки, как да обясняваме, нали, човек, когато е нов,
как може да стартира и работи изцяло онлайн в бизнеса. Онлайн бизнеса с LR не е просто доход. Това е една огромна възможност да създадеш нещо свое, да имаш свой бизнес, да промениш средата около себе си, да не си обграден с хора, които не са мотивирани, нямат цели в живота. Ще се обграден, ако попаднеш и решиш да стартираш в нашия екип с много позитивно мислещи хора, хора, които работим с сърцето си и душата си, за и даваме всичко от себе си, за да може хората след нас да се развиват по-бързо. Ти трябва да се вдъхновиш от нас, от самите хора и да го предадеш нататък. Така че добре дошъл сред нас и вземи решение да промениш своя живот, да създадеш нещо свое, с което наистина можеш да промениш своя живот. Сега ще спра записа и ако имаш въпроси, можеш да ми ги зададеш след това видео.